Той не е достатъчно силен. Той не ме обожава както трябва. Любовта вече не е същата. Вътре в теб живее момичето, което иска да бъде обожавано, избирано, поставено на пиедестал. Неравна, специална. Разпознаваш ли това? Това е класическият архетип на вечната девойка. Влюбването е в усещането, не в човека. Често това момиче е било любимката на баща си. Неговата гордост. Неговата утеха. Понякога заместител на партньорката му на емоционално ниво. Тя е била издигната и е останала там. Проблемът е, че зрелият мъж не може да играе ролята на баща, който обожава безусловно. Той иска жена до себе си, не дете на пиедестал. Вечната девойка иска любов без тежест. Без падане от трона. Без порастване. А зрелостта означава едно – да слезеш от пиедестала и да избереш равенство вместо обожание. Въпросът е, искаш ли истинска близост или още пазиш трона си?